Асоциацията на студентите медици в България организира за втора поредна година кампанията «Благодаря ти, докторе» за събиране на благодарствени писма от пациенти към лекари, които са им помогнали и са ги докоснали със своите професионализъм, доброта и човечност. Кампанията «Благодаря ти, докторе» е насочена към повишаване репутацията на българското лекарско съсловие. Интересното за кампанията е, че една от по-скоро единствената, с която Международната федерация на студентите по медицина се представят пред ЮНЕСКО миналата година. И това е едно изключително показателно събитие за работата, която вършим в България и това, че останалите държави доста добре приемат идеята и я взаимстват от нас. Много хора ли благодарят? Ами да, има много желаещи, които благодарят на лекари, на заболекари, на хора, които се занимават със здравеопазването. Харесвам им идеята, наистина оценяват усилията, които лекарите полагат, лечението, което им прилагат. Има хора, които все пак не са доволни, но много от тях даже не се и включват. В кампанията е включена и анкета, насочена към пациенти и лекари, която да оцени удовлетвореността от здравни грижи в България. Какви въпроси включва анкетата ви? Анкетата включва различни въпроси. Тя е двустранна. От една страна анкетираме пациентите, от друга страна анкетираме лекарите. Като въпросите са различни, свързани с това дали са доволни от отношението на ответната страна, дали някога са били подлагани под насилие, било то физическо или психическо, дори някаква обида или някога да са се почувствали некомфортно, дали лекарите обясняват достатъчно на пациентите какво включва тяхната терапия, дали са доволни от обслужването като цяло при лекарите и като цяло анкетата се приема добре и от пациентите и от срещната страна от лекарите, защото малко са такива инициативи, които се провеждат в момента.